Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Вицепремиер, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! На 2 ноември тази година бе подписан последният договор по проведена през 2017 г. обществена поръчка, наречена „Сключване на рамково споразумение за охрана на войскови имоти и на военни формирования от състава на съвместното командване на силите“ по 5 обособени позиции. Последният сключен договор е за охрана на войскови имоти, забележете, с боеприпаси и въоръжение. Бързо беше въведена фирмата, спечелила Bad Security, в обектите в 12 военни формирования на бригада логистика. От тогава при мен като народен представител постъпиха многобройни факти за това, че охраната не се осъществява спрямо сключения договор. На много места тя въобще не е въоръжена охрана, за което има и конкретни примери. И освен това, качеството на услугата е на много ниско ниво. Въпреки че Министерството на отбраната през 2013 година е имала съвсем друга позиция по охраната на тези военни формирования, в които се съхраняват огромни количества боеприпаси. Тогава е заявено, че ниското заплащане на услугата, една минимална работна заплата, възпрепятства наемането на надежди служители с необходимите качества и нагласи, от друга страна демотивира вече наетите служители да проявяват старание, инициативност и отговорност при изпълнение на функционалните ми задължения. Това е в отговор на колегата Радев от групата на ГЕРБ, отговор по същия този въпрос. Моите въпроси към вас е: считате ли, че възлагането на охраната на военни обекти на частни фирми ще позволи командирите на военните формирования да осъществяват своите права и задължения по охраната на обектите? Знаете ли за случаи, допълвам, в които командирите на тези поделения са били длъжни да отделят, за да спазят това, от другия числен състав за охраната на поделението, въпреки услугата на частната фирма? Не намирате ли, че ценовите предложения по тази обществена поръчка са камуфлажни и прикриват едно преднамерено снижаване на качеството на изпълняването на услугата по охрана? Поверяването на охраната на войскови имоти с боеприпаси и въоръжение на бизнес субекти не засилва степента на защитеност на населението, живеещо в близост до тях. А тук става въпрос за огромни количества материали. С какви мерки Министерството на отбраната ще гарантира нужната защитеност? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Недялков. Заповядайте за отговор, господин вицепремиер. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин Недялков, уважаеми колеги, вие сте изключително прав. Всичко, което казвате, е точно така. Ще отговоря по същество на вашия въпрос. Съгласно обаче разпоредбите на член 60 от Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България, съвместното командване на силите е юридическо лице на бюджетна издръжка, което отговаря за управлението и поддръжката на предоставените му имоти. Всъщност, то е структурата, която провежда тези обществени поръчки, извършва ги и определя фирмите, които охраняват. Съответно с Закона за обществените поръчки, съвместното командване на силите е организирало и възложило процедура за обществена поръчка с предмет сключване на рамково споразумение за охрана на войскови имоти на военни формирования от състава на съвместното командване на силите по способности по обособени позиции. По повод постъпили от вас въпрос, а и преди това, е изпратено запитване до командващия на съвместното командване на силите, който отговори, че причината за възлагане на обществена поръчка на военни формирования от състава му на търговски дружества е намаляването на разходите по издръжката на персонала, изключително изключващ цивилни служители, назначавани по допълнително разписание на длъжностите, на длъжности за охранители. В писмото се подчертава, че охранителите осъществяват охранителни дейности само на определените в техническата спецификация на обществената поръчка места с постове и охранители, но не влиза в помещенията с боеприпаси и въоръжение. Прояви и на опити за грабежи, и на вандализъм в подобни обекти не са рядкост. Това трябва да се знае. Случая, който вие конкретно цитирате, той не е само в района Ловеч и на други места, свързани с тази фирма, действително
предизвиква не само опасност за съхраняването на собствеността на имуществото на Министерството на отбраната, но както Вие много правилно казахте, ако тази собственост не бъде надлежно охранявана, към там се насочват едни определени групи от населението с ясната цел да грабят, а това създава несигурност и опасност за живеещите в близост хора от съседните населени места. От тук нататък, какво трябва да се направи? Във връзка с това, с моя заповед беше сформирана работна група под ръководството на постоянния секретар на отбраната, която е представила за обсъждане на предстоящия съвет по отбрана конкретни предложения, като едно от тях е за имотите, които не са управление на Министерство на отбраната, а са предоставени на второстепенни разпоредители с бюджетни средства към ведомството и в които се съхраняват оръжие, боеприпаси, взривни вещества и пиротехнически изделия при изтичане срока на действие на сключените вече договори за тяхната охрана или при предсрочно прекратяване на договора, поетапно охраната им да преминава от частни фирми към фирма МОБА ЕООД, която е фирмата на Министерство на отбраната. Така наречените ДРД-та наистина не са решение, тъй като тази практика ни е забранена и действително става въпрос за много по-високи разходи, които трябва да бъдат направени по така наречените, ако бъдат наети по ДРД. Както виждате, за да се справим с това положение, което отдавна наследено, търсим мерки, които да дадат дългосрочно решение на проблема. В това отношение, по отношение на охраната на подобни обекти, могат да бъдат ангажирани и военна полиция, а също така и личният състав на поделенията, които в СКС са на разположение. По въпроса на последно място, още преди постъпване на вашия въпрос по отношение на проблемите с фирмата, която вие споменавате, Bad Security, съм възложил проверка за качество на изпълнение на договора, сключен от командващия съвместно командване на силите с тази фирма Bad Security, вследствие на което беше установено неизпълнение на договора. От тук нататък, командирана на съвместно командване на силите, има две решения, възможни, които той трябва да вземе сам, аз не мога да му издам заповед за това. Или да прекрати договора, което смятам, че е правилното решение, или да даде срок за изправяне на допуснатите пропуски, макар че срока, който съществува по договор, е изтекал вече. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин вицепремиер. Имате думата за реплика, уважаеми господин Недялков. Уважаеми господин председател, уважаеми господин вицепремиер, уважаеми господа министри, уважаеми колеги, приветствам като народен представител усилията на министъра на отбраната в тази посока. Моето мнение обаче, че това не трябваше да бъде допускано. Не трябваше да бъде допускано с осъществяването на тази обществена поръчка и възлагането им след доста дълго отлагане на фирма, само и само да няма назначени пряко охранители към Министерството на отбраната. Въпреки преди това, че Министерството имало друга позиция. Много добре разбирам, че бройките вече не съществуват и точно заради това се търсят други решения за охраната на тези военни формирования, в които има складирани твърде много боеприпаси и взривни материали. Искам да ви добавя в духа, в който вие говорихте, два такива случаи. На 3 декември си позволих, въпреки че не ми е това работата, да вляза на територията на поделението. Бях спрян едва при моето излизане. Попитах човека, който беше в караулното, вие какво правите там? Той каза, ме тай, тук трябва да седа и пускам чушмата, това е негов израз, за да не замръзне водата. На 29 декември, което вече е изтекал срока за отстраняването на допуснатите пропуски от страна на фирмата, е станал един много интересен инцидент, където няколко, 2-3 момчета от съседно село отиват и почти се саморазправят с един от служителите на фирмата, който в същото време е в кабината за охрана. Битов проблем. Такъв битов проблем, който показва, че той е бил сам като охранител и имал само една палка и не е успял да се справи. Запознат съм много добре с договора и ще приветствам всяко едно решение
на съвместното командване на силите да прекрати този договор и да подсигури надеждна охрана. Това е едното. И второто, което е, бих се радвал от тук нататък проблемите с охраната на тези поделения да има по-широка публичност и гласност. Аз лично мога да ви посоча, господин министър, над десетки поделения, които формално съществуват и в които има просто ненужна охрана. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, уважаеми господин Недялков. Дуплика, уважаеми господин вицепремиер. Уважаеми господин Недялков, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, аз бих допълнил. След вашето ходене там, на 31 декември, при проверка се установява, че има само един единствено хранител. Факт. От тук нататък концепцията, която предлага постоянният секретар в концепцията за охраната на нашите обекти, философията е следната. Онези обекти, в които има въоръжение, взривни материали и така нататък, да бъдат охранявани изключително от фирма МОБА. Останали обекти, които са с отпаднала необходимост, става въпрос за съхранение на друго имущество или сграден фонд, да бъдат поверявани на частни фирми, там където няма такава опасност от възникване на инциденти, свързани с взривни материали и боеприпаси. Но обектите, в които има боеприпаси, взривни материали, фирмата на Министерство на отбраната, военна полиция и личен състав, за да има сигурност в охраната. Останалите обекти, в които няма опасност от подобни взривови инциденти и така нататък, могат да бъдат предоставени на частни фирми, като част от обектите спокойно могат да минат на неприсъствена охрана, система СОТ, което би съкратило страшно много разходи на Министерство на отбраната, ако използваш за обект с несъществено значение да използваш жива охрана от 9-12 души. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин вицепремиер.